момент да мина. Господин Радев, как подбрахте листата си в Плевен? Просто избрахме най-добрия. What? Медийна група Плевен. Добре, ама дали имаме прес-център? И къде ще е Ето го шефа на прес-център? прес-центъра. с него. А не може ли да задаваме директно въпроси на господин Радев? Ето, има шеф на прес-центъра. Разговаряйте. Здравейте, можем ли да разговаряме, да задаваме въпроси на господин Радев? Дали ще може и там остане? Или всичко трябва да минава през пиар и директно? Така не е лесно. Вие може да му зададете въпросите вече. Ние не можем да стигнем до него. Но винаги може да стигнете. Не успяваме да стигаме до него. Ще свърши отдолу. Да, и в момента, в който задавам въпроси, ме насочват професионално към вас. Надявам се. Просто избрахме най-добри. И най-красиви. Защо бягате от медиите така? Не се професионално охраняват. Ма много е неучтиво това. Може ли да не ме дърпате, господин? Господин Радев, какво ще кажете за Боташ? Моля? Мене не ме праща никой. Това е отношението на господин Радев към медиите. Той не пожела да отговори на въпросите, на които хората очакваха отговори. Нещо повече, господин Радев умело се възползва от Националната служба за охрана и избяга от нас. Избяга от вашите въпроси.